60 човека идвате с допреждение. Къде тръгнахте? Айде, Костана, къде си? Идвам бе, чакай бе. Всички споделяваме телевизията. Газ да споделяме. 60 споделяния имаме. Чакайте хора, така, да може. Оп, готово. Айде всички оборно сега. Всички оборно. Газ. Червило ще му сложи на дудаците. Как? Вала. Са. Дама боляли с кебала. Айде, майко. Ама ти бояли си. Може се изтри спокойно. Майко. Нали му това? Искам червено, не отви червено. Лолипе. Ама червено иска човека, трябва от това, дай. Лолипе му тури. Айде! Чакай сега. Чакай, като ти кажеш аз съм курвата на целия тикток, хората да правят клип. Приятели, който иска да прави клип, да прави така. Аз ки те питам ти каква си, Мари, тук ти ки ми кажеш аз съм курвата на целия тикток. Чули, Мари, Булидиния? Чувам ме, давай тук. Чакай, правите окей, приятели, който прави на телевизията. Бързо! Цъкаме и споделяме. Айде! Ти каква си тук, Мари? Аз съм курвата на тикток. Да се ядеш курки! Да заглушавам, да не ти чувам гласа на тебе. Хора, цъкаме и споделяме.